приятелско сърце, 1, 2, 3, тук ли сте? Няма ги много бебери в интернет, трябва да... Също не съм сигурен, че преди състезание вечерта е редно да отдумкам една кутия с череши. Се пробвам утре да стана за изгрева, ако съм много изморен, ще си се излежавам, като е мега удобно. Просто все едно съм си у нас на спалнята, много е добро. Лека нощ. Ба, навън страшна. Зима ли е, есен ли е, не знам, мъгла, вятър. Не мога повярвам.